Получаваме много запитвания от вас какво точно ще правим в нашата академия по програмиране. Хора, ще програмираме. Какво означава да бъдеш обаче програмист? Много често някои от вас бъркат програмист и хакер. Нали, това, което сте гледали по филмите, не е точно така вярно. Програмистът е човек, който създава програма, която да работи на компютъра с нея. Нали, в момента виждате, че аз съм отворил една програма за запис на видео, тя е някой програмист е създал. Хакер е човек, който има за цел да нанесе някакви вреди. Дали на теб, дали на машината. На машината малко по-рядко, но основно на теб като личност. Веднага ще ви направя така една бърза съпоставка, да си хакер и да си програмист. Нали? Ако си програмиста е шофьор на автомобил, хакера е човек, който краде автомобили. Нали? Да разберете го по този начин по-лесничко. Какво ще правим в нашата академия програмиране? Естествено ще програмираме, ще създаваме програми. Днес решил да ви направя едно лекичко показно как точно става въпроса с програмирането и да видите всъщност какво точно ще правим. Ще ви покажа малко за големите от C-Sharp, ще ви покажа малко от малките за Scratch, като там котката Scratch ще карам да прави разни номера с изпълнението на определени алгоритми. Надявам се да ви е интересно. Мисля, че ще ви бъде. Ще бъда много кратък, обещавам. Така, започвам с C-Sharp. C-Sharp език за програмиране, който можем да го реализираме в една програма, която се казва Visual Studio. Visual Studio е така един доста мощен инструмент, с който можем различни езици за програмиране да ги въртим по тяхната същност и да показваме какво точно се прави. Сега, аз после ще ви говоря малко за програмите и за това как ще работим. Нали, няма да ви карам да си качвате Visual Studio на вашите компютри, няма нужда. Ще ви покажа едно бързичко обяснение. Пишем един код, в който пишем определени неща. Това се казват служебни думи, нали, за тях ще говорим по-конкретно, когато дойде време за началото на академията и когато стане време да програмираме. Сега, реализирам в момента един цикличен алгоритъм, който се казва while, нали, докато цикличните алгоритми няма да ги учим в първия ни курс, който е начален, но който от вас реши да мине през всичките етапи, във втория курс веднага почваме с цикли, което е така доста голяма част е важно за програмирането като цяло. Така, тук ще направя едно много елементарно изречение. Това ще ми е програмата. Повече нищо няма да имам по нея. Два реда с две скоби. Това е всичката работа. Вижте, тук отгоре ще я компилирам. Какво означава компилирам? Програмата да я разработи и да я пусне. Вижте какво се случва. Компютъра бободя. И 1000 пъти изкарва... 1000 пъти. Безброй много пъти изкарва едно съобщение, в което казва: аз съм програмист. Аз съм програмист и нали, това го виждате по някои филми, викате, този е хакер. Не е хакер, просто е направил програмата, която да си показва по този начин. Ето вижте, той спира по някакъв момент, продължава да работи, докато не му се напълни паметта. Ще говорим какво наричаме памет на компютъра, в който той ще каже, че не може повече да прави нищо. Нали, това не е хакерство, това е програмиране. В момента това, което аз правя, една програма, спираме вече, защото ме заболя главата. Това е една програма, която има един цикъл, да го върти до безкрайност и да изписва изречението: аз съм програмист. Нали, мога да ви го направя, ако искате, на отделни редове, за да се ориентирате по-лесничко. Нали, обръщаме внимание, че програмирането и като цяло компютърната техника и интернет са на английски, те не са на български. Така, ето вижте какво представлява цикъл по малко по-различен начин. Ето го изписва го безброй много пъти. Нали, обаче така няма този ефект, който търсим от преди малко. Днес какво ще направим? Ще направим един алгоритъм, който да направим един калкулатор. Калкулатор, който му задаваме две числа, даваме му някакво действие и той ги пресмята. Така. Ще почнем с следния текст. Число. First. Ще пишем на английски, нали говорим за английски. Number 1 равно. Така. В момента на този ред пиша, че вкарвам едно число, което е, нали, първото. Number 1, така се казва неговото име. Сега ще направя същото нещо и за номер, нали, за число 2 всъщност.
Чакайте, че аз малко английски ми бяга от време на време. Така. И сега, какво ще направя? Почвам да извеждам определени неща. Сумата на числата е двоеточие. Тук ще сложа. Ще искам да изкарам колко е А по Б. Не А по Б, то А по Б в умножено. Не плюс номер тук. Тук ще ми изкара колко е сумата на две числа. След малко ще видите точно какво представлява. Даже няма да се бавя, ще ви я покажа първи ред, после ще ви покажа накрая цялостната програма. Така, тук в момента нищо не става. Не става, защото в кода на програмата зададах, че аз трябва да вкарам числата от конзолата. Де факто тук трябва да ги напиша. Това вкарвам първото, тук вкарвам второто и като дам Enter, програмата се изпълнява и казва сумата на числата е 14. Значи програмата веднага разбира аз какво точно искам да й кажа. След малко ще ви покажа как можем да направим една по-така красива програма и ще ви покажа как... Нали, аз съм фен на програмите, които изглеждат красиво, за да може един потребител, когато ги работи, да види точно какво прави, не така насляпо да вкарва всякакви стойности. Тук за вас си поиграх в предишните дни, няколко дни, направих една програмка, която има за цел да създаде един герой от някаква игра. След малко ще ви покажа как точно изглежда. Нали, тази програма, която е видимо доста по-дълга от тази предната, която направихме, но нали, няма нищо, кой знае колко толкова страшно в нейното създаване. Всеки един от нас, който малко така посхване смисъла на програмирането, ще може да направи тази въпросната програма. Така, сега, тук продължавам със същия този ред. Така. Малко системата ни се забавя, естествено. Програмирането не е много лесно за машините. Тук ще пишем разликата на числата. Естествено, знакът трябва да бъде минус между двете числа. Така, сумата няма да е вече произведението. За по-малките ни колеги, които са от начален етап, напомням, че произведението беше умножението на двете числа. Разликата беше изваждане и последният ред, който искам да кажем е частното на числата. Частното беше деление. Сега, обръщам ви внимание, че за разлика от писането, което правим в клас, в къщи, умножението в компютърна техника вече не е с точка, ами е с звездичка, което е трябва много важно да го знаете. Има малко разлика между това, което пишем на ръка и това, което пише в компютъра. Както и делението, вижте го, то е с една наклонена черта, което изглежда по този начин. Така, вкарахме 4 основни дейности, сега да видим сега какво ще се получи. Да кажем, примерно числата 12 и 4. Ето ги. Сумата им е 16, разликата им е 8, тяхното произведение е 12 по 4, знаете, че дава 48, а частното на числата е 3, което не е абсолютно никакъв проблем. Сега, за да бъде една програма по-красива, аз обичам винаги да си правя така. Добре, програмата нещо не ме слуша. Въведи число или първо число. Първо число. Така. Интересното в програмирането е, че всеки ред завършва с точка и запитая. Така. Въведи второ число. И ето сега вижте вече как излиза малко по-прилично. Въведи първо число 36, второ число 6. Оп. Вижте, сумата на числата е 42, 30, тяхната разлика, произведението 216, а частното им 6. Което е, мога да кажа, така доста основата на нашата работа. Ние в момента създадахме една програма, която като я въведа две числа, тя може да сметне всичко свързано с тях по някакъв начин. Така.
Ето вече, кое ще бъде най-интересното, което ще правим. Да си търсим грешки. Какво означава да си търсим грешки? Вижте, ако вкарам числото 12 и числото 5, вижте какво става. Частното, най-интересното действие, знаете, че е делението. Частното на числата е 2. Дали, ама 12 делено на 5 не дава 2. 10 делено на 5 дава 2. Ако мога да направя друго, я да видим. Да вкарам 15 и 0. Вижте какво стана тук сега. Тук работа нещо бъгна. Защо? Дава ми грешка. Много добре знаете, че на 0 не може да се дели. Няма как да разделя нещо на 0. Всички, които малко знаят математиката, можем да го кажем това нещо. Така. Какво можем да направим? Тук да сменим сега. Това са да казват едни типове данни. Това са типове данни, които ни казват какъв тип структура ще бъде това неизвестно, което ние ще вкараме. Сега тук вкарваме числа, които в случая са цели. Можем да вкараме, нали, ето веднага ви обяснявам, какво означава цели числа. Искам да вкарам числото 1,25. Програмата ми казва не става. Не е в правилния формат. Мога да го пробвам с точка, нали, някой да пита да извърши системата. Няма да стане. Тук int въвежда само цели числа. Само единствено цели числа. Така, int е за цели числа. Ако искам да сложа дробни, мога да ги напиша double, нали? Това е другия тип данни, който ще си говорим за всеки един от тези типове данни конкретно. И сега вече като напиша 12 делено на 5, вижте, частното началото е 2,4, което вече ми го дава като десетичен дроб, което е това, което аз търся. Ако вкарам обаче 10 и 3, 10 и 2, извинявайте, някой път стават грешки при въвеждането, трябва да сте по-внимателни. 10 и 3, вижте какво става, 3, 3, 3, 3, 3, 5, нали, което също може да бъде коригирано. Ето така. Сега като вкарам 10 и 3, пак ще да вкарам 2. Нещо не стана. То не стана, защото обърках кода. Така. Той трябваше да бъде тук. Вижте, една лека такава неточност от моя страна и веднага в изхода на програмата ми става страшно. Ето вижте, накрая излезна 3,33. Това е да си програмист, да създаваш нещо. Нещо, което да си го направя. Така, пак ви казвам, нали, това е един доста простичък алгоритъм за решаване, за реализиране, който има за цел да вкараме две числа и да ги изкараме най-важните работи. Нали, представлява един такъв тип на въвеждане на линейни алгоритми, които точно това представляват. Ще си говорим какво наричаме алгоритъм, колко вида алгоритми познаваме, как могат да се реализират. Ще следваме пътя на някаква определена логика. Така, за вас направих един простичък линейен алгоритъм, който има за цел да създаде един герой вътре в моята програма. Герой от игра, естествено. Дали ще е Майнкрафт, дали ще е... не ги знам, аз малко съм незапознат с това нещо. Но ето програмата ме пита. Здравей, готов ли си да създадеш своя герой? Име на героя ще го къснем, примерно да кажем Пепси. Сега ми идва на акъл. Цвят на бронята му. Нека да бъде жълт. С какво оръжие да се сражава героя? Не знам, с автомат. Това е супер силата му. Решава задачи на ум. Видяхте ли? Какъв е бойният вик на героя? Ура! Създаваме героя, чакаме програмата малко. Ето го. Твоя герой е готов. Името му е Пепси, бронята му е жълта, оръжието е автомат. Супер силата решава задачи на ум и има боен вик. Ура! Готов ли си за битка? Ето вижте, нали, това е естествено прекалено малък алгоритъм, но когато се създава една игра, основно така се правят нещата. Програмира за героя, как да изглежда. Нали, то тук не е само с... Нали, ние тук говорим за конзолно програмиране, но има и визуално, което изглежда, нали, като образ, че го създаде. Това представлява да правиш един код на една програма. Ние ще решаваме много по-трудни алгоритми от тези, нали, ще ги коментираме, как почваме от начало, какви преценки трябва да направим, как трябва да вземем, как да направим някакво сравнение и така нататък. Особено за големите. Това ще бъде доста важно, понеже ще има много неща, които могат да се реализират точно по този начин, което мисля, че за вас няма да бъде проблем. Ето ви най-простичкият алгоритъм, който го направихме.
Това са служебните думи console write, console write line. int.parse ще ви обясня какво представлява. Parse означава да вземе стойност от клавиатурата, която сме вкарали. Read за четене. Read за четене, а пък write за писане, знаете много добре. Сега аз няма да ви казвам да си качвате Visual Studio на вашите компютри. Ще ви пратя един-два линка, които ще имат точно за тази цел да отворите един онлайн компилатор. Ето тук съм го изкарал, .NET Fidel. Ето тук си правя геройчето на него, когато направих. Тук дали работи? Да, работи. Тук ще изтрия кода и ще ви сложа този код, който е за калкулатора. Ето го. Кода ми обаче нещо тук гърми жестоко. Не знам поради каква причина. Един кой ще каже. Интересно. Може би тук има нужда да се създаде някакви... Ага, да. Тук има нужда от using system. Това са едни системни неща, които трябва човек да ги има. Метода, който ще ги създава е главния. Ето тук трябва да ми бъде кода. Ето като рънна. Вижте. Въведи първо число. Цъкам тук 15. Въведи второ число 4. Ето веднага програмата изкара това, което направих. И тук, нали, сега предполагам, че ми вярвате, че резултатът ще бъде един и същ. Веднага съм готов да ви го демонстрирам. 15 и 4. Или който му е интересно, може да паузира видеото и да провери дали отговорът е един и същ. Гарантирам ви, че е един и същ. Компютърът той не смята две неща, два различни отговора на едно и също нещо. Той не е човек. Аз ще ви дам .NET Fidel. Не мога да прочита. Някой, ако иска, нека да ме коментира долу в коментари да каже дали го чета правилно. .NET Fidel. Бях го знам как се чете. Това ще бъде нещо, с което ще правим програми. Сега, по-интересното за малките ни така герои е Scratch. Някой от вас със сигурност вече се е срещал с Scratch, тази котка, която направо поводява, като деш разни команди. Тези от вас, които не са се срещали, тук вход. Не, вход ще ми трябва, ако... Да, вход ще ми трябва, ако искам да си направя профил и да се събирам вътре проектите, както съм си го направил тук в Visual Studio. Това на този етап с госпожа Мира ще го изкоментирате, дали да си правите профили или само да си работите по този начин. Нали е хубаво да имате профили, защото в някаква ситуация те ще ви бъдат нужни. Така, ето го въпросния Scratch. Тази котка с оранжев цвят, която искам да я завърта на 90 градуса. Искам да изложа, да казва не да за 2 секунди, ми да е за 20 секунди. 20 са много, 10. Искам да направя, искам външност, да каже здравей. Променливи, да, тук вече малко по-нататък ще го говорим. Сетива, събития. Когато е штракнато това нещо, ето го, това почва в началото на нашия алгоритъм, когато штракнете върху флагчето, ето го то в момента, веднага котката казва за 10 секунди би трябвало да почне да се върти. Така. Обърни посоката на 90 градуса, ще го направим на 180 градуса. Айде дали ще направи нещо. Така. Оп, ето го. Завъртя се. Каза и сега трябва да го изчакаме 10 секунди, да видим дали ще каже здравей. Каже здравей, добре. Като не каже, ще търсим къде е проблема. Ето го, каза здравей. Промени текста от на здравей. Нали? Всичко можем да правим тук. Стига да спазваме последователност от някакви действия, от реализирането на някакъв алгоритъм. Който алгоритъм може би ще има за цел точно това да ни накара ние да си помислим малко какво точно искаме да правим. Това го махам, защото не би трябва. Ето, оле и лошо ми стана. Надявам се, че го чувате и при вас. Това не е основно нашата работа, която ще вършим. Ще създаваме програми. Ще
прикарваме знанията и алгоритъма от мозъка си в компютъра. Ще го накараме той да работи заедно с нас. Повече информация, ако искате, знаете как може да намерите. До скоро! Започваме на 9 юли.